Представям ви Kia Carnival от 2021 година. Тя се кара на дизел и автоматична. Също така има 6 места плюс още едно място. Може да забележите, имаме прекрасен кожен салон в нашата кола. Също мога да кажа, че предните и задните седалки са електрически и имат подгряване и обдукване отпред и отзад. Имаме климатроник и навсякъде в колата може да намерите USB входове за зареждане на телефон. А пък в нашия волан имаме круиз контрол и асистент при завиване. Също така тук от лявата страна имаме и следене на ленти. Имаме и Drive Mode, Normal, Eco, Sport, Smart. Вместо Lost вече разполагаме с джойстик. Имаме Auto Hold, имаме подгряване на волана, имаме Parktronic, имаме камера за задно виждане при паркиране. Също така от тук можем всъщност да включим климатроника отзад и ние да го контролираме. Имаме богат избор, имаме навигация, имаме Quiet Mode, което всъщност означава, че почиващите отзад не са длъжни да слушат музиката, която ние слушаме. Имаме Apple CarPlay и Android Auto. И още много други опции. А сега елате с мен да ви покажа всъщност какво става отзад. Тук всъщност са нашите плюс седалки, които дори сама без мъжка сила могат да ги прибера и да ги сваля и да сложа всичките си куфари. А дори тук мога да демонстрирам с моята височина колко ми е удобно и как отново мога да релаксирам. Имам си сеници от двете страни и мога дори да се поспя по време на път. И ти си. И това всъщност е най-голямата зона за релакс. Дигаме краката. Аз съм с малко по-дълги крака от нужното, но отново мога да релаксирам тук. Стига сте гледали. Това е моето лично пространство. Ако обичате, лека нощ! Thank you.